Измама, пирамида. Ако работата онлайн е измама, тогава Spotify и Netflix са пирамида също, нали? Ела да ти покажа как работи наистина. Казвам се Диана и живея в Пловдив, от България съм. И честно казано, свикнах вече с подобни коментари. Но истината е различна. Това, което правим, е реален бизнес модел, доказан в целия свят. И всеки, който иска да види как работи, може да го види черно на бяло. Казвала съм и седмични, и месечните си доходи, и не за хвалба, а за да дам шанс и на някой друг да види възможностите. Търсиш начин да печелиш допълнително, без дори да напускаш работата си или да го правиш като свой основен доход, както го правя и аз самата, тук е напълно възможно. Да, нужно е желание, постоянство, търпение, както във всяка друга работа. Аз съм минала през работа в офис, през различни видове продажби, но мога да кажа едно – тук наистина е различно. Хубавото е, че ми носи удоволствие и е достъпно за всеки, независимо къде живееш. В нашия екип има хора от Турция, Испания, Германия, Америка и много други страни. Това, което ти казвам, те заинтригува, пиши ми искам. Ще ти покажа всичко стъпка по стъпка. Обученията са безплатни, а възможностите са реални. Добре дошъл в отбора.